Направо не знаем какво правим, а? Агноско ветер извести ги флама е цитат от Енеида, брато. Епическа поема от Публи Вергилий Марон. Цитата принадлежи на Дидона, картагенска кралица и много голяма пичка с крайно пична корона. В непряк превод цитата означава: още усещам следите от стария пламък. Пламък е очевидно любовен. Както знаем, любовта е неизлечима венерическа болест. О, ес! Дидон е лудо влюбена в Еней и си прави илюзии, че уя му Еней, но не. След падането на Троя Еней продължава купона само със свои хора, но понеже всички на борда са сцепени на маймуни, накрая стигат чак до бреговете на днешен Тунис. Нема ветрове и бури, просто им си иска киселата Юнона винаги да е виновна, път тя се звери на пияния Юпитер. Той постоянно чука други кучки, а тя се обажда на куките. UPA, курви, но нека да се върнем към нашия прочут Еней. Още на брега нашия герой разбира, че е взел тройна доза от мескалина и какво халюцинира майка си, преоблечена като ловджийка. Така се създават пророчества, манига. Тя му казва къде да чилне наблизо, защото толкова пейоте вече почти си шизо. По пътя той среща о небеса Дидона. Тя му сипва зелева чорба направо от бидона. Той опипа тук и там, сваля хитона и окъпва кисело мляко направо от питона. Историята е яко любовна, но няма да изпадам в подробности, не че не съм изпаднал до толкова. Този страстен епизод помежду им завършва с няколко думи, прераснали в 7-часов разговор за партито и как си скъртили всеки троянски куп, мега газарската с огромен дървен кон кабрио. А тя му вика: Енчо, виждам, че си се направил на мотика. Викни момчетата за една почивка. Има пиене в Картаген, аз не съм единствената яка пичка. Еней го играе на Витаки с първом, но ако другите кажат камон, той е направо крагом. Бесе едно му е къде ще си премести яйцата. Дидона вече си мисли как ще им изглеждат децата. Так му купила ракия, мажела франзелите с руска. Еней дошъл при нея и казал, че още днес я напуска. Тя проплакала: защо така любими, писна ми да ти гледам висящите градини. Казал той: казаха ми, че партито е в Етрурия и ме чакат с мощни пички в имплувия. Чао! С много правописни грешки, без препинателни знаци, Дитка изпратила дълъг СМС на сестра си как тя трябва да я спаси, че тоя простак е грешен и си срал на сърцето като в чалга песен. На нея това щело да й бъде втория брак. Познай къв бил първия й мъж, много богат. Сетила се отново за любовния пламък и като адекватна пичка си подготвила клада. И след това прокарала меча му между гърдите си. Господи, какви гадни рапери. Как увърварихме Вергилий. Пуши пури ви салутант и ще пиеме бири. После. Аре да спираме вече с сатирата. Жучезар Живков, драги слушатели, още познат като другаре Ястребов. Гледай това каква простотия беше.